По-низко. Нова атака за Лудогорец и шанс за Пютровски. Удар 3-0. Погрома за Етър става много сериозен. Якоб Пютровски вкарва своя девети гол от началото на сезона. Тетите и суперлативите, които използвам за отиграванията на Неделев, но наистина са изключително красиви. А след това топката бе в футболист на Етър, Луис Кордова, който я подаде на Недялков без никакви проблеми. Капитана на Лудогорец върна топката към мястото за изпълнение на Дуспа, където Якоб Пютров